Сега новина от прокуратурата. Тя се самосезира заради ето тези енергийни прахчета, чието рекламно лице стана певицата Диона. Министерството на здравеопазването тръгна на спешни проверки в магазините, където продуктът може да бъде купен. С екип на здравните власти отиде и репортерът ни Иван Кънчев, който от вчера следи темата и сега го включваме на живо. Иване, здравей! Добър вечер! Добър вечер. Днес десетки екипи на регионалната здравна инспекция тръгнаха по магазините за алкохол и цигари в цялата страна в опит да намерят такива енергийни снифове, каквото и официалното име на енергийните прахчета. Освен обаче марката, която беше рекламирана от певицата Диона, те се натъкнаха на още различни вносители, които предлагат от същата стока. Аз днес успях да се свържа с един от собствениците на такава фирма, която внася този тип продукти. Той отказа да застане пред нашата камера, но разказа, че правил нееднократни опити с здравните власти, за да може неговият продукт да бъде включен в регистрите. Това обаче му е било отказано, тъй като нито една институция не е успяла да намери правна регулация на това. Днес обаче всички здравни власти работят под пълна пара, за да могат да открият всяка една опаковка и да я конфискуват. Още ви разказваме в репортажа. Проверките на здравните власти за продажбата на енергиен прах започнаха по обед. Още в първия магазин проверяващите откриват няколко кутии. След това разфасовките бързо изчезват в цяла София. Малко след 14.30 часа проверката започва в този магазин за цигари и алкохол, който се намира на столичния булевард Мария Луиза. Тук сме по повод сигнали, че продавате сниф на прах за прием през носа, енергийни прахчета. Нямат. Идваме тук по сигнал, че предлагате снифчета прахообразни, които се приемат през носа. Няма ли? Не, не продавам. А защо сте отбелязани в сайта на разпространителя? Не знам, но не продаваме. Смисъл, може да видите реално. Това е поредният магазин, в който проверяващите влизат днес и въпреки, че продавачът твърди, че никога не са разпространявали от конкретните енергийни пракчета, в района се знае, че това е едно от местата, на които съвсем доскоро е могло да се закупи. Така още не знам, че има така, често. Така ли? Да. Отлично. Добре. Само ще трябва да погледнем отзад дали има. И в този магазин за цигари проверяващите не откриват от така наречения енергиен прах. От Министерството на здравеопазването обясниха, че днес са открили снифове в 9 обекта от проверените 28 области. Спрели са продажбата на 106 опаковки, докато не се разбере дали употребата им е безопасна. Според токсиколога Виктор Георгиев, приема на подобни вещества може да е опасен. В съдържанието има кофеин и таурин. При младите хора общо взето протича драматично. При едни хора, които са вече на години над младежката възраст, може да бъде директно живото застрашаващо. Често прекомерната употреба предизвиквала крайни състояния. Повод до възбуда, агресия, сърцебиене, дезориентация. Изобщо една не много приятна проява. От здравното ведомство допълват, че върху опаковката на един от продуктите липсва описание на количествата на съставките, което е важно за определяне на риска от употребата му. А от Европейския орган по безопасност на храните посочват, че при висок прием на таурин, който е включен в енергийните прахчета, е възможен неблагоприятен ефект върху мозъчната дейност. За новините на Нова, Иван Кънчев.